си дълбок смисъл. И така, да си поговорим за събитията от петък, събота, неделя, Великден. Първо, знаете, че сред многобройните църковни празници, честна ви в християнския календар, има два с особено значение. Рождество Христово, което е на 25 декември, още го наричаме Коледа, който се отбелязва раждането на Исус, и Великден в чест на възкръсването на Исус Христос. Знаем, че събитията на Великден се случват около еврейския празник Пасха. Пасхата е свързана с лунния календар и както Великден всяка година променя датата си. Но има правило, според което Великден не бива да се празнува заедно с еврейския празник, а в неделните дни около него. Принципът на определяне води началото си от Първия Вселенски събор, проведен през 325 година от император Константин Велики. И тогава се приема, че трябва да се празнува от всички християни този празник в неделята след първото пълнолуние на пролетното равноденствие. Разминаването, което днеска съществува в датите на честване на празника при католици и православни, идва от това, че католиците следват григорианския календар, а православните – юлианския. И така, предполагам, че повечето знаете, но да си припомним, къде са корените на този най-ценен християнски празник. Защото, както Рождество Христово, много добре знаем, че Исус не се е родил на 25-ти. Това е раждането на Слънцето, нали? Така че... Сол Инвиктус. Да. Да видим откъде води и от кога води това честване на Великден. Датата за ежегодното честване на Великден варира между 22 март и 25 април според първото пълнолуние след пролетното равноденствие. Според някои следователи този празник произлиза от еврейския Песах. Излизането на евреите от Египет в първия месец Нисан. Като много добре знаем, че Египет в окултизма означава материалния свят. Тоест, това е празника, в който нашата душа излиза от живота само в материалния свят, а започва да се свързва с духовното. От древни времена много култури асоциират слънцето, яйцето с Вселената. Яйцето се използва като символ за началото на нов живот. Обичаят да се изографисват, рисуват и боядисват яйца е съществувал от най-древни времена сред народите на Месопотамия, Хунорската империя, Близкия изток, сред римляни и гали и други народи, които не съм изследвала. В Персия древните зороастрийци боядисвали яйца за празника Новрус. Това е първа пролет. Тогава са чествали и Нова година. Шест дни след този празник са чествали рождения ден на Зороастър. И предния път говорихме, че почти всички учители се раждат точно през този период от годината. Моисей също. Тази традиция за празника Новрус е отбелязано, че съществува от преди повече от 3000 години. По стените на древния град Персеполис са запазени скулптури на хора, които носят яйца в чест на Новрус. Ето тук съм ви дала една скулптура, която намерих. Новрус е празник на раждането, създаването, пробуждането, обновяването. Затова, и понеже днеска все още много народи честват този празник, особено в
азиатските републики на бившия Съветски съюз, Киргизстан, Казахстан в тази област. Те го честват все още. Затова на 23 февруари 2010 година Общото събрание на ООН обяви 21 март за Международен ден на Новрус. Новрус. Тоест първа пролет. Те така я го наричат. Други изследователи доказват, че този празник, Великден, е свързан и с келтския езически празник, посветен на богинята на пролета, Еострия или Остар, още я наричат, когато е времето на прераждане на свещения крал. Тя носи със себе си великденското яйце. Тя е богинята на пролета. Нейни символи са великденското зайче, будисаните яйца, козунаците във вид на розата кръст, плетени кошници, символ на птичите гнезда. Така че виждаме, че Константин се е постарал да съвмести езическите празници с християнските празници, за да може да консолидира вярващите да празнуват по едно и също време, независимо как ще наричат празника си. За пръв път великденски традиции в Европа са документирани, записани, не че не са чествали преди това, през 1682 година от немския професор по медицина Георг Франк фон Франкенау в съчинението му за великденските яйца. Той там пише: в Южна Германия, в Елзас, в Пфалц и в някои съседни райони и в Вестфалия тези яйца се наричат заешки. На децата се казва, че великденският заек ги е снасел и след това ги крие в тревата и храстите. Мълчуганите започват да ги търсят с голямо усърдие, а възрастните се забавляват с това. Тази традиция съществува и днес в Германия. Това за първ път е описано, не че не е празнувано. В християнската традиция червеното яйце е свързано с Мария Магдалена. Предполагам, че го знаете, че знаете тази легенда. Поради факта, че тя първа научава за възкресението на Исус, тя се е превърнала в християнското съответствие на богинята Еострия. Според преданието, Мария отишла в Юдея, от Юдея, извинявайте, в Рим, при император Тиберий, и му подарила едно бяло яйце, като му разказала как Исус е възкръснал. Императорът се присмял на твърдението и като и казал, че това е толкова възможно, колкото яйцето в ръката е да стане червено. Щом произнесъл тези думи, яйцето почервеняло. И затова първото яйце, което бодисваме в четвъртък или в събота сутринта, е червено и се смята, че то носи здраве и благоденствие на дома и се пази цяла година до следващия Велик ден. Такива са традициите. Но сега да видим от окултна гледна точка, като ще използвам това, което е писал Едуард Шуре в книгата «От Сфинкса до Христос». Всяка стъпка, казва той, в живота на Исус е пропита с символика и мистично въздействие върху човечеството. За да си обясним какво се случва с Исус Христос, докато близките му погребват тялото му, трябва още веднъж да си припомним основните моменти от египетското посвещение. Там 3 дни и 3 нощи ученика прекарва в гробница, потопен в дълбок сън. Той минава през различни светове, според степента на своето развитие. Когато се събужда, има спомен как от началото е в царството на мъртвите и отново е съживен. Така че 2 пъти е роден, съгласно терминологията на храма. Така и Исус, след като е погребан,
прави своето космично пътуване, след което възкръсва. Тук също може да се направи паралел между древната традиция. Да носят чували, че забравих да сложим брошката. Тук може да се направи паралел между древната традиция в посвещението и новите мистерии, дадени на света от Христос. Но в същото време има голямо разширяване. Това е разликата всъщност в двете посвещения, че има голямо разширяване на диапазона, в който се случва тая мистерия. Защото астралното пътуване на един бог, преминал през изпитанията на физическата смърт, е опит от друго естество и с по-голям диапазон, отколкото пътуването на един обикновен смъртен, който в лодката на Изида, т.е. в лодката на своето астрално тяло, прекосява страната на мъртвите. И там, както на Земята, Христос разширява и озарява пространствата на живота. И тук той не говори за това, но ние го знаем, че в момента, в който го разпъват на кръста, се чува, нали, пукот и се раздира завесата на храма. Тоест, тая завеса, която е между личността и индивидуалността, вече е разкъсана. И всеки човек, който е изработил безкористие, като е изработил преди това смирение, търпение, кротост, но който е изработил безкористие чрез своя водач, може да премине към Тиферет във връзка със своя виш аз или Христовото съзнание. Тоест, това е прехода от инволюция към еволюция. И да продължим с Едуара Шуре. Същността на Христовата мисия е да разкрие духовното възкресяване пред апостолите, които ще разпространят по света учението му. След като самия той възкръсва, предстои му да възкръсне в тях и чрез тях, което по същество ще се отрази на цялата сетнища история на човечеството. Христовото възкресение става залог за възкресяване на душите след живота, както и за вяра в един бъдещ живот. Затова появата му в астрален план на сън не е достатъчно. Той следва да се появи във физическия свят, за да може възкръстването да стане материален факт. Подобно непосилно за обикновения човек действие, за Христос е лесно осъществимо, етерното тяло на големите адепти продължава да съществува дълго след смъртта и запазва властта си над материята. А при Христос жизнената сила е с особен голям интензитет. Оживено от духа, при определени условия, то става физическо видимо, тялото му, вярата във възкресяването се ражда от учениците му бавно и постепенно, а Христос все по-ясно се явява, образа му набира сили и излъчване. Затова в първия момент, когато го вижда Мария Магдалена, той казва: не се доближавай, защото етерното му тяло още не е така, светлинното му тяло не е така добре материализирано, за да ни попречи тя на този процес. А след това вие знаете, че 40 дни той преподава още уроци на своите ученици. Светлинното му тяло използва етерната обвивка. Всъщност той може да се материализира и знаете, че и при учителя имаме такива чудеса. Христо много пъти това го е разказвал, че когато свирят, на кой ден Христо? На третия или петия ден беше? Когато музикантите свирят до тялото на учителя,
И от купата с ябълки, три ябълки отиват към всеки от музикантите, който е свирил. Нали да, така? Така. А сега да видим какво учителя ни говори за, за Възкресението и за Великден. На 4 април 1915 година учителя обяснява: в проповедите на целия християнски свят не се взема текста за Христовото Възкресение. Само в Америка има 80, 90, 100 хиляди проповедници, а в България 3300 свещеници, които проповядват днес върху Възкресението. Навсякъде се говори за него. Понеже толкова с души говорят за Възкресението, аз искам да направя едно малко отклонение. Разбира се, мнозина разглеждат въпроса исторически и философски, възможно ли е Възкресение. Според е и от чисто физиологично гледаще, възможно ли е човек да възкръсне. Идеолози и богослови пишат и се мъчат да доказват, че Възкресението е възможно, но и те не могат да го докажат. Сега ще ме запитате, казва учителя, на 11 април 1920 година, в неделната беседа отиде след него, защо не говоря върху някой стих за Великден? Не говоря за Великден, понеже на земята няма Великден. Това, което хората сега вършат на земята, е репетиция. Приготвени. На земята няма още Великден. Ако съществуваше Великден, нямаше да има затвори, убийства, бесилки. Житото, хляба, маслото щяха да бъдат евтини. Понеже не живеят както трябва, хората се лъжат, като мислят, че има Великден на земята. Сега иде Великден, когато се променим. В неделната беседа «Мир вам» от 24 септември 14 година учителя ни обяснява за Възкресението. С тази нова енергия, която Христос внесе в света със своето Възкресение, показа пътя на той божествено изкуство спасението. И затова именно трябва да изучавате Евангелието усърдно. Най-малките наглед работи, на които отдаваме най-малко значение, имат най-голямо съдържание в себе си. И тук да си припомним, че всъщност пътя на търсещия тръгва от Малкут, където имаме обращение, което е от Бога. Тоест, вече си готов, Бог те е призовал, да тръгнеш по пътя на ученика. Следващата стъпка е в Есот, която е покаяние, която е от страна на ученика. Следващата е спасение, която идва от Бога, т.е. от Тиферет. Т.е. ние сами не можем да се спасим, особено с нашето логическо мислене. Затова в ход трябва нашия ум да просветне през Тиферет към ход. Следващото е възраждане в Нецах, което е от човека, да стане безкористен. И в Тиферет имаме три стъпки на посвещение. Ново раждане, посвещение и възкресение. А Тиферет, ето го тука, и нямаш как да ги... Зато и съм ги сложила около Тиферет и трети. Защото Тиферет, нали, го учихме, че е на три нива. Възкресението е един процес, обяснява учителя, който Духът Божий извършва в нашия живот. Един велик процес, чрез който Бог възстановява тази първоначална хармония. Един ден, когато вашите уши се отворят и почнете да слушате малко повече и по-отдалеч, отколкото сега слушате, вие ще забележите, че в цялата Вселена се движат известни тонове, които предметите, извори, дървета, листа издават
и ще чуете велика музика, която се разнася от единия край на света до другия, и тогава ще разберете вътрешния смисъл на живота. И Христос чрез своето възкресение иска да ви въведе в тая концертна зала. Той ще плати за вас, ще ви даде по един билет, но ще имате ли ухо да разберете тази божествена музика, когато влезете в онази зала и видите онзи концерт, онова свирене. Това е вътрешния дълбок смисъл на Христовото възкресение. Това е животът, който се развива между ангелите от най-низшите до най-висшите. Тоест, тук учителя говори вече за новите сетива, които трябва да изработим в своето астрално тяло. Да. Често и не сам, защото учителя каза цялата природа. Често вие изговаряте тия думи. Отец, Син, Свети Дух. Но какъв смисъл имат тия думи за вас? Те ще имат смисъл за вас сам, когато могат да произведат известен ефект. Когато държите една кибритена клечка, никога не може да опитате нейната сила, ако не умеете да я запалите. Само когато я запалите, може да усетите нейната сила. И възкресението ще бъде предмет неизвестен за вас, ако вие не запалите тази дума като кибрита. Да произведе във ваше ум и във вашето сърце светлина, или ако я не посеете като семе, да изникне, да видите плода й. Доста е в живота на човека да има две или само една такава дума, която да разбира както трябва. И той ще стане гений. Когато разбере две такива думи, човек става светия. А разбере ли три, той ще стане едно с Исуса Христа. Тъй във всеки език, който говорим, има думи, които като ги разберем, добиват за нас магичен смисъл. Мойсей, когато дигна своя жезъл при Червеното море, изрече една дума и то се раздели. И Христос, когато бе пред гроба на Лазаря и дигна очи нагоре, каза само една дума. Лазаре, излез от гроба. И в началото Господ рече само една дума и света стана. Това учителя го е говорил на 4 април 15 година на Великден, в беседата Великден. Пак на същата дата учителя продължава. Христос дойде на земята, за да вмъкне хората пак в първоначалния поток на живота, в обратния процес, който ние наричаме възкресение. Тоест, това е физическото тяло, това е психичното тяло. Когато хората са в инволюция, те се въртят около своето его в един омагиосен кръг и не могат да стигнат по-нагоре. Христос, след като раздра тази завеса между индивидуалността и личността, всъщност вкара човечеството в обратния път да се връща нагоре към Бога, да не живее само в своята личност, а да направи връзка своята божествена душа, Христово съзнание, висше аз, както и да го наречем, и със своя дух. Това е възкресението. За да можем да разберем това учение, трябва да разберем учението на Отца и Сина и Светаго Духа. Какво трябва да разбираме под Отца? Това е учението на Божествената мъдрост. Под Сина – учението на Божествената любов. А под Духа – учението за въздигането, еволюцията на човека. И казва се в Писанието, който повярва в това учение, спасен ще бъде. Трябва да разберем законите на това учение. Какво се изисква от нас? Всяко от вас е баща, но разбирате ли като бащи своето призвание? Всяко е бил в положението на син, но знаете ли какви трябва да бъдат отношенията на сина към бащата? Като духа не сте, но ще бъдете. Сега сте именно в процеса на духа. Този именно дух, който въздига хората
и който сега трябва да въздигне Христа в нас. Тоест, тук учителя много добре показва, че неговото учение, неговите методи, които ни дава, са вече методи за връзка с Духа. Докато Христовото учение е метод за връзка с Божествената душа, учението на учителя е вече връзка с Божествения Дух. И във всичко ми е предадено от неделната беседа от 18 февруари 17 година, учителя отново говори за Възкресението. Виждате, че учителя не говори за Възкресението само по Великден. Тоест, Възкресението не е възможно само в Великден. То е възможно във всеки един момент, в който направим тая връзка. Но по това време, понеже природата разцъфва, имаме по-голям шанс да направим тая връзка. Идат вече времена на изпитания, казва учителя. Тежки и усилни. Това не трябва да ви плаши, но знайте, че Божественото колело постоянно се върти, следва своя път и за никого няма да спре. Всички трябва да бъдете готови на време да се качите на колелото. Затова именно сте дошли на земята, като във велико училище. Като свършите училището, ще се върнете при Бога да държите изпитите си. Там ще проверят дали сте научили законите на доброто и злото, на любовта и на омразата, на истината и на лъжата. Който е научил уроците си, ще остане там да учи и да работи. Който не ги е научил, ще го върнат отново на земята, да свърши добре училището и да се усъвършенства. Това значи да държи човек матура. Който издържи отлично изпитите, ще възкръсне и ще бъде назначен на велика служба. Да издържиш матурата си отлично, това значи да си научил, разбрал и приложил 5 велики добродетели, които учителя ги дава в пентаграма. Истина, правда, любов, мъдрост и добродетел. В същата беседа учителя продължава. От хиляди години се говори и проповядва за Възкресението. Желая ви да издържите матурата, да възкръснете, защото света се нуждае от възкръснали хора. Ако българският народ издържи матурата си, ще възкръсне и ще заеме високо положение. Ако не издържи, нищо няма да придобие. Това ще опита всеки човек. Всяко общество, всеки народ. Бог казва, призовете ме в ден скръбен и аз ще ви помогна. Молете се за себе си, за ближните си, обичайте враговете си. Така е казал Христос. Защо трябва да обичаме врага си? За да не станете подобни на Него, за да не слезете до Неговия уровен. Отнасяйте се към всички с любов, а не с омраза. Който отговаря на злото със зло, той следва пътя на падналите духове. Който мрази, той е в съгласие с онези, които вървят в широкия път. Любещия възлиза нагоре по тясната пътека. Който мрази, слиза надолу по широкия път. И така, да видим за 10-ти път, кое охарактеризира Есод. Ще разгледаме днеска египетската и тибетската книга на мъртвите и живота на Йосиф, сина на Яков, които всъщност ни ориентират за енергиите на Есод. Като този път ще използвам освен книгата на Гарет Найт «Кабалистичния символизъм» и книгата на Гал Сасон «Едно желание, което може да промени вашия живот» – Кабала. Ами, не се отнася в момента за Есод. Книгата на живите е в Тиферет.
Докато сме в Есот, още не сме там. Но да видим какво се е случило в школата преди 100 години. Учителя на 15 април 1923 година е говорил беседата, чий е този образ, като е използвал 22 глава от Евангелието на Матей, 20 стих. Това е книгата на живота. Главата започва с разказа как един цар, всичко го знаете, поканил на трапезата си всички най-избрани хора, но всички, които поканил, били много ангажирани. Всеки с някаква лична работа. По-важно от това да отиде на царската трапеза. Тогава той е изпратил робите да поканят всички хроми, сакати, които са на пътя, всички да ги поканят на сватба, на трапеза. И когато отишли, един го хванали, защото бил с мръсна дреха, набили го и го изхвърлили по заповед на царя. След това, след тая притча, започва 15 стих, тогава фарисеите отидоха и се съветваха как да го впримчат в говоренето му, понеже той говори с притча на учениците си. И пращат при него учениците си, заедно с иродианите, да кажат: Учителю, знаем, че си искрен, учиш в истина Божия път и не те е грижа от никого, защото не гледаш на лицето на човеците. Кажи ни проче, ти как мислиш? Право ли е да даваме данък на кесаря или не? А Исус разбра лукавството им и рече: Защо ме изпитвате, лицемери? Покажете ми една данъчна монета. И те му донесоха един пеняс. Той им каза: Чий е този образ и надпис? Казват му: Кесарев. Тогава им казва: Като е тъй, отдавайте кесаревите на кесаря, а Божиите на Бога. И като чуха това, те се зачудиха и оставяйки го, си отидоха. Значи така го изпитват фарисеите. И след това пък в същия ден дойдоха при него садукеи, които казват, че няма възкресение, и питаха го, казвайки, вече тук се разказва, нали, те му казват: Добре, в закона на Моисей, ако умре мъжа на една жена, тя трябва да се ожени за брат му, нали, за да има деца в рода. Ами вика, тогава ако възкръсва, тя на кого ще бъде жена? След като се е женила и за двамата. Така. И какво ни казва учителя за тази фраза: Отдайте кесаровото кесаро, а Божието Богу. Това е на 4 април 1920 година държана неделна беседа за чудиха се. Този език, казва учителя, на който Христос е говорил, е преносен, кабалистичен. Преведено това означава: за физическите енергии трябва да си служим с физически методи, а за божествените – с божествени методи. И затова това се отнася и за лечението. Физическото тяло се лекува с едни методи, чувственото – с други, умственото – с трети. И ако искаме да бъдем здрави, трябва всички тези тела да бъдат в процес на здраве. Така че виждате, че учителя си говори за кабалата и дори подчертава тук, че за да разберем дори и думите на Христос, трябва да знаем кабалата. И както винаги да видим какво ни говори за 20 глава, 22 глава на Матей Влад Пашов в том 5 на Историческия път на Бялото братство. Той започва от началото на главата. Притчата за царската сватба и сватбарската дреха ни разкрива работата, която азът трябва да извърши, за да се съедини с духа. За тази цел той трябва да има сватбарска дреха, а сватбарската дреха е бяла, чиста. За да влезе във връзка с духа, човешки аз трябва да изработи чиста бяла дреха. Кога почваме да работим чистата бяла дреха?
Хесот. Бялата дреха е слънчевото естество, което човек може да пробуди в себе си. Това е висшото аз, което е от слънчево естество. То свети отвътре и заличава всички петна със светлината си. Външен израз на това слънчево естество е етерното тяло на човека, което трябва да бъде пречистено. Но неговото пречистване не зависи само от това, което обикновено се нарича морална чистота. Това е едната страна на чистотата. В човека има нещо мъртво, което е свързано с нишия аз, който се намира в есот, и се проявява чрез интелекта в ход. Мисли, родени от съюза на нишия аз с интелекта, са мъртви. Те са сенки и те хвърлят тъмни петна по бялата дреха на човека, етерното тяло. Чрез работа над себе си, мъртвите човешки мисли се превръщат в живи, божествени мисли. Който влезе в духовната област, в сватбената стая, с непреобразувана дреха, без бяла сватбена дреха, ще бъде изхвърлен във външната тъмнина, той ще бъде върнат във физическия свят, който е свят на тъмнината. Бялата дреха е най-чистия божествен живот в човека, на който човек дава път, когато у него се пробуди висшето аз. В заключение на тази притча Христос казва: защото мнозина са поканени, а малцина са избрани. И това се отнася и до днешния празник. Можем да печем козунаци, да бодисваме яйца, но като изработим бялата дреха, възкресение няма. Мисля същото. И така. Да видим какво казва за Евангелията Штайнер на 14 ноември 1909 година. Мисля, че това ще ви е интересно, защото по този въпрос говори много често и Влад Пашов. Но тук в тази лекция Штайнер ги е обяснил нещата. Когато е било нужно да се опише Христос Исус от всички страни, като човек, който живее на земята, се намерили 4 човека, които изобразили съчетаните в него качества от своите 4 гледни точки. Така, първия бил особено посветен в тайните на мисленето. Той изобразил чертите и качествата на Христос Исус, които е можел да разбира, в частност, такъв посветен в мъдростта. Той пропуснал другите страни. Втория бил посветен в чувството. Той го изобразил от страна на чувството, като лекар, като лечител. Третият бил посветен в волята, в магията. Той изобразил силите, които е могъл да развие Христос за организма на цялото човечество. И накрая четвъртият бил посветен именно от четвърти клас, при когато силите действали хармонично заедно, взаимодействайки си една с друга. Той изобразил предимно човешката работа на Христос Исус. Той не е видял нито цялата сила на мъдростта и жертвеността, нито могъщата магическа сила на волята. Но той видял как в Христос Исус хармонично се съчетавали трите сили – мислене, чувство и воля, които се изискват всъщност от всеки ученик. Той изобразил човека Христос Исус като посветен... Той изобразил човека Христос Исус. И така, пред нас е описанието на Христос Исус от 4 посветени. Изобразилия Христос Исус като посветен в мъдростта, бил автора на Евангелието от Йоан. Изобразилия го като посветен в чувството, бил автора от Евангелието на Лука. Описалия магическата му сила е автора от Евангелието на Марко,
А показа ли е хармоничното съчетание на трите ниши, члена на човешкото същество, е автора на Евангелието на Матей. По такъв начин всеки е изобразил в Христос Исус това, в което е бил посветен. Можем да получим съвършен образ на Христос Исус, благодарение на това, че в четирите Евангелия е изобразено това, което е било особено близко на четирите личности, на авторите на четирите Евангелия. Затова, нали, Евангелието на Матей се нарича Евангелие на живота, Евангелието на Марко се нарича Евангелие на волята, на Лука се нарича Евангелие на любовта, а на Йоан Евангелие на мъдростта. На мъдростта. Кое? На Матей пише живота. На живота. На Марко е на волята, на Лука е на любовта, а на Йоан е на мъдростта. И беседата, която казахме, че е говорил учителя, аз тук само в началото ще ви цитирам част от беседата, която ми е свързана с Есод. Чи е този образ? За да познаем който и да е предмет или кое да е живо същество, трябва да имаме някакъв образ. От своя страна образа трябва да има известни качества, по които да се познава. Всички минали култури, както и сегашната, имат някаква цел, към която се стремят, съзнателно или несъзнателно, определено или неопределено. Когото и да срещнем днес, млад или стар, учен или прост, духовен или светски, всички имат известна цел. Обаче, целите им не са определени. Даже видни философи и учени, които са създали стройни философски системи, неопровержими теории, в край на краищата и тяхната цел не е определена. Каква форма трябва да има идеалния живот? И те не знаят. Всеки философ започва съчинението си с гръмки, величествени изречения, но колкото се приближава към края, гръмките думи стават все по-слаби, по-несигурни, докато накрая представя един сапунен мехур. Там е грешката на хората. Това са хората, които живеят личността в Есод. Всички започват тържествено с гръмки думи и завършват безславно. Християнина казва: християнин съм, следвам пътя на Христа. Проповедника казва: аз съм проповедник, получавам хората. Владиката казва: аз съм ръкоположен за Божи служител, никой не може да ме смени. Ученият разчита на своето име, на авторитета си и в края на краищата всички свършват зле, като пукната стомна. За да бъдеш последовател на Христа, трябва да имаш неговите качества, неговия образ. Чий е този образ? Много образи има в света, но два от тях са отличителни. Единият образ е на кесара, другия на Бога. Единият образ е на светския човек, а другия на духовния. Под духовен човек разбирам човек с висока интелигентност и култура. Човек с високо съзнание и добродетели. Неговите мисли, чувства и действия са строго определени. Той има една мярка, с която си служи в живота. Светският човек си служи с много мерки, според случая. Той казва: ще приложа една от мерките, че както дойде. Някога и религиозният постъпва като светския, и той носи в джоба си много мерки. И когато никой не го вижда, той прилага една от многото мерки, според случая. Като види, че го следят, той изважда правата мярка и с нея си служи. Лицемер. Това е личността в Есод. Христос пита: чий е този образ? Какво се разбира под образ? Образът представя човека, т.е. израза на неговия живот.
Физиогномистите се стремят да определят какво представлява човекът, негови истински образ, неговото лице, но още са далеч от възможността да създадат положителна наука, да дадат точни определени данни за истинския човек. И тук съм дала... Искаш ли, Христо, ти да кажеш за този образ? Ами този образ е нарисуван от учителя с линии с пергел само и там се откриват много центрове, които ние знаем и други, които не ги знаем още. И казва учителя, че така е създаден човек. Първо, като съвършен образ, да. И в шестата раса ще бъдат такива образите. Така. Ръцете и краката на човека има две страни. Две лица, горно и долно. Нали? Горната част на ръката е долната. Защо лицето има само една страна? Значи човек има всичко пет лица. Две лица на краката са повече скрити. Двете лица на ръката се виждат. На тях са написани много неща. Който може да чете, лесно ще разбере с какъв човек си има работа. Най-открито е лицето. Някога и то се закрива с вуал, с маска, но обикновено човешкото лице е открито. Интелигентността, дейността и волята на човека са написани на лицето му. Ако искате да знаете как действа мозъка, дробовете, стомаха на човека, пак ще ги намерите на лицето. За мозъка ще съдите по челото. За дробовете по носа, за стомаха по бузите, а за волята по брадичката. Природата е създала, е начертала на човешкото лице различни ъгли, по големината на които може да изучавате не само сегашния, но и миналия живот на човека. Човешкото лице представя жива геометрия. Аз се наричам трансцендентална или божествена геометрия. Аз наричам тази геометрия жива, защото всички ъгли в нея са в постоянно движение. Пак и от тази. Душата е светлина, покрита с вуал. Ако не се полагат грижи, светлината помръква и гасне. Но, щом със свята любов се поддържа, гори с неугасима сила, казва Едуар Шуре. И ще посочим египетските названия на седморното човешко тяло, които се повтарят и в Кабалата. Това е физическото тяло, се нарича Чат, жизнената сила Анх, астралното тяло Ка, Хати е жизнената душа, Ба е разумната душа, Шейби е духовната душа и Ку е божествения дух. В египетското учение човек е считан като притежава съзнание само за жизнената и за рационалната душа, Хати и Ба. Той е само за личността. Повишите части на съществуването му, духовната му душа, Шейди, т.е. Тиферет, и божествения дух Ку съществуват в него като безсъзнателен зародиш и се развива само отвъд този живот, когато и самият човек става един с Озирис. И да видим какво ни говори за Есот в светлината на египетската митология Гал Сасон. Египетската митология хвърля светлина върху изпитанието на смъртта, проверката на несъпротивата, която основата, т.е. Есот, налага. Този погребален текст на възраст повече от 3500 години, който е отпечатан в книга на мъртвите, описва пътуването на душата в подземния свят. Когато човек умре, душата Ба се отправя към портата на подземния свят, която се намира в западния край на дълбока клисура. Както слънцето залязва на запад в края на деня,
Така и човешката душа изчезва на запад в края на живота. Кабалистичният текст Кехилат Яков също твърди, че западът съответства на сферата на основата, т.е. на Есот, и е царство на сенчастото подсъзнание. Погребалните надписи, тук където съм сложила снимка на Гал Сасон, е все от него. Погребалните надписи от Древен Египет разказват, че душата поема това страшно пътуване през мрачните загадки на отвъдното, за да открие и блажено да се слее с Озирис, който е господар на подземния свят, както и Бог на плодородието. Богът на смъртта и Бога на живота са едно. Първо, в продължение на няколко часа, Ба се промъква край дебнещите огнени пъклени дукове, които не са нищо друго, освен символ на всички страх, стари страхове и демони на човека, които не сме успели да укротим през живота си на земята. След това пристига в залата на съда, за да научи съдбата си безсмъртие с Осирис или прераждане на земята, вечен или стария обикновен живот. Душата застава пред везни, ето ги тук нарисувани, чието две блюда символизират дясната и лявата колона на дървото на живота. Под нея, тракайки с крокодилски зъби, се излежава чудовището Аммут, посланник на царството. На иврит Аммут означава ще умра, но думата Емет, която произлиза от същия корен на иврит, значи истина. Това създание убива всичко неистинно. Кое не е издържало теглото? Да, ще го кажем и той. В кабалистичния символизъм Гарет Найт обяснява, че египетската богиня Маат също заслужава да бъде спомената, когато се разглежда сефирата Есот. Много често тя е изобразявана като жена, която седи на петите си. Нали, виждате тук на рисунката. Това е намек за сандалите на Есот и основата. Именно тя, обикновено във формата на перо, ето го тук перото й, е поставена върху тиглилката на везната на съдилището на Озирис от другата страна на сърцето на току-що умрелия, за да провери неговата честност. Тук отново се срещаме с ударението върху измерването и пречистването на Есот. Освен това е тясно свързана с бога Тот, който понякога е наричан господарят на Маат, защото е господар на истината и справедливостта. И какво пише в книга на мъртвите, как призовават Маат? Душата, когато влиза в светилището на Маат, това е в 125 глава на книга на мъртвите, казва така. Нарочно съм ви го дала, защото поначало този текст ми е направил много силно впечатление, но тук ще видите и още нещо. Пред теб, о Маат, пристигам сияйната ти красота да съзерцавам, остави ме. Ръцете ми издигнати са за възхвала. Погледни на името, погледни на името ти пресвещено. О, истина и справедливост, слушай. В местата идвам, гдето не растат дървета, гдето в почвата растения не никнат. Ето, прониквам в местата на мистериите и аз насет говоря, техния владетел. Към мен се приближава той, водач мой и покровител. Под плътно було скрито е лицето му. Покланяйки се пред местата на мистериите, прониква той в светилището на Озирис и наблюдава там мистериите, които се извършват. Ето ги на пилоните пазителите духове, с външност на посветени духове на мъртви. Послушайте, Анубис, започва словото си той.
наляво и надясно се обръща той, като говори с езика на човек, пристигнал от земята на Египет. Познаваш пътищата на страната ни и градовете. Прилича ли ви той на някой от вашите? Ето, Озирис съм, отговарям му. Пристигам тук, великите богове да съзерцавам и вечния живот да придобия чрез общение с хляба небесен. Ето, виждате това обращение към хляба небесен, както и в Отче наш, както и в добрата молитва. Еми, над насъщен е бил в Отче наш, после е станал насъщен. Христос ще го обясни. И да продължим с Гал Сасон. След като душата е поставена пред везните, влиза Маат, богинята на справедливостта и божествения порядък, и носи перо, поставя го на едното блюдо, а на другото поставя сърцето на починалия. Претегля символа на красотата на везните на основата. Ако везната не се наклони, ако сърцето е леко като перо, тогава душата се издига при Озирис, тук е Озирис, в блажено безсмъртие. Ако, натоварено с мъка и разкаяние, сърцето се окаже по-тежко от перото, неговото блюдо се обръща в гладната паст на Амут и душата се преражда за нов опит, необременена от натежалото сърце. А след това Гал Сасон дава примери с Тибетската книга на мъртвите, но какво представлява Тибетската книга на мъртвите? Първо, да, съвсем накратко. Тя е ръководство за подготовка на наскоро умрели хора. Ламите я четат 40 дни, в които душата още не е напуснала напълно тялото. Бардо Тьодол се е появила някъде, ето е книгата на български преведена, някъде около 8 век и означава освобождаване чрез слушане в преходно състояние. За първи път тя е преведена на английски и издадена на Запад през 1927 година под заглавието Тибетска книга на мъртвите, защото там вече е била позната Египетската книга на мъртвите. Според тибетските вярвания, след настъпването на физическата смърт, душите на хората предприемат пътуване наситено с изпитание. Мъртвият човек има няколко шанса да постигне пълно освобождение. Излизане изцяло от цикъла на живота и смъртта, на безкрайните прераждания, желания, лични трагедии и така нататък. Ако не успее да постигне освобождение, тогава мъртвият човек има шанс да избере прераждане в света на хората, на боговете или на титаните, вместо в света на демоните и гладните духове. Книгата на смъртта съдържа в себе си както детайлно описание на възможните пътувания на душата, така и описание на това, какво трябва да се казва на мъртвия, за да не се обърка и да не забрави какъв избор има. Една от главните предпоставки на този ритуал е, че всичко, което мъртвия преживява, било адски мъки, било райско блаженство, са видения създадени от неговото съзнание, както и в Египетската книга на мъртвия. Ако човек осъзнае това, той е свободен. Ако продължава да следва матрицата на съзнанието си, четящия книгата се опитва да го насочи към избор на по-благоприятно прераждане. И тук да видим Гал Сасон какво ни казва. Тибетската книга на мъртвите, наръчник на умиращите и Библия за преселението на душите се опира на вечната взаимосвързаност на секса и смъртта. Когато тялото издъхва, душата потегля на път, който
предлага няколко възможности да се избегне завръщането в самсара, което означава болезнения и илюзорен свят на делничния живот. Току-що напусналата тялото душа тръгва към теменната чакра. Но ако не успее да преодолее оковите на егото и страха от смъртта, пада до третото око за нов опит. Ако и там не успее, се плъзва още по-надолу в тялото. Повечето души слизат чак до чакрата на секса. Сефирата на основата е Есот на тялото. Там душата се събужда с ретургия хиляди мъже и жени от всякакви народи, които се любят. Будистският свещеник, който присъства на смъртта, трябва да предупреди душата да стои на страна от тези двойки, защото една от двойките са следващите родители на душата. Още неподготвени за просветлението, повечето от нас се подчиняват на сексуалното силово поле на основата. И, докато се усетим, ето ни родени отново в царството на Малкут. Къде си избрал? Личността. И сега вече казах, че днеска ще разгледаме и живота на Йосиф, който според Гал Сасон е личността, която описва най-добре енергията на сферата на Есот. Библейският разказ за Йосиф съдържа всички характеристики на сферата на основата. Прословутата му шарена дреха събира цветовете на всички останали сфери, също както основата смесва всички останали енергии в една жива шарка. Разказът съдържа един от първите документирани случаи на сексуален тормоз в човешката история. Той се крепи на практическото тълкуване на подсъзнателните сънища. На няколко пъти Йосиф попада в черната яма, близо до смъртта, дълбоко в подземния свят, но всеки път се измъква като още по-голям герой. Йосиф е любимия син на Яков. Докато братята му се трудят на полето, той расте обграден с грижи в шатрата на баща си, изучавайки тайните на дървото на живота. Един ден, ядосани от чувството му за превъзходство, завистливите му братя го хвърлят в дълбок ров, символ на подземния свят и смъртта. Те разкъсват дрехата му и казват на неутешимия си баща, че момчето е убито от див звяр. Търговци на роби измъкват момчето от ямата и го продават на богат египетски придворен на името Петефри. С магичната си находчивост Йосиф многократно умножава богатството на господаря си. Спечелва си почетно място в заможния дом и става приятел на Петефри. Но сексуалната енергия на пурпурната сфера Есот го проваля. Жената на Петефри пожелава Йосиф. Един ден тя успява да го примами в стаята си и настоява да спи с нея. Верен на господаря си, Йосиф отказва. Ядосана и унизена, жената разкъсва дрехата си и го обвинява, че е изнасилил. И отново Йосиф е хвърлив от тъмницата, за втори път слиза в подземния свят. В крайна сметка в затвора при него се озовават двама служители на фараона. Една сутрин и двамата символизиращи дясната и лявата страна на дървото на живота се обръщат към Йосиф с молба да изтълкува интересните им сънища. Фараонският виночерпец сънува, че върви към двореца с три лозови пръчки, натежали от грозди, от което изтисква чаша прекрасно вино. Йосиф разбира, че трите обсипани с плод пръчки са трите сефири на колоната на разширението на дървото на живота, т.е. на мъжката колона,
на милосърдието. Това са сефирите мъдрост, милосърдие и вечност. Хесед, Хохма, Хесед и Нецах. Той му обяснява: след три дни фараона ще те повика и ще те възстанови на службата ти. След това фараонския хлебар разказва съня си, като как бързал към двореца с три кошници хляб. Много нападат ято птици и изяждат всичко до трошица. Трите прасни кошници съответстват на трите сфери в колоната на ограничението, т.е. женската колона, колоната на разбирането, където са сефирите Бина, Гебура и Хот, т.е. разбиране, правосъдие и отражение. Съжалявам, но това е лесно, заявява Йосиф. След три дни фараона ще те повика и ще ти вземе главата. Минават три дни, символ на логиката на разбирането, третата сфера, с чиято помощ Йосиф разгадава сънищата и промените настъпват. Фараона освобождава виночерпеца и взема главата на хлебаря. Йосиф продължава да гние в тъмницата, докато сам фараонът не се събужда след объркващ кошмар. Седем хубави и тлъсти крави излизат от Нил, но ги изяждат седем грозни мършеви крави. Никой от фараонските жрици не могъл да обясни съня. Но виночерпеца си спомня за Йосиф и фараона праща да повикат затворника. Лесна работа, заявява Йосиф. Царството ти ще се радва 7 години на изобилна реколта, т.е. колоната на разширението. След тях ще настъпят 7 гладни години, колоната на ограничението на дървото на живота. Но има изход, казва Йосиф, и предлага решението на средната колона. Ако земеделците в царството приберат определена част от щедрата реколта, тя ще стигне да се нахранят през всичките гладни години. Фараона назначава Йосиф начело на операцията. Великолепният му усет за бизнес, всъщност за живот, бързо умножава съкровищата на царството. И той става най-влиятелният човек след фараона в цялата земя, завършвайки пътя от от подеми и спадове. От обожаван наследник на Израел, през забвението в тъмницата, до върховен съновник в най-великолепното царство на земята – Египет. Йосиф успява да съвмести двете колони, за които става дума в съня на фараона. Той уравновесява 7-те богати и 7-те гладни години на силите на сферата на основата. Разчитайки посланията на подсъзнанието, той съчетава великолепно двете колони на дървото и преобразува съдбата на Египет от злополучна в благополучна. Той е въплъщение на истинския светец, човек благословен със способността да черпи от колективното подсъзнание и с помощта на намерените там символи да провокира обновителните действия. Тоест в Есот ние имаме възможност да боравим с енергиите и на трите колони. Виждате, че и трите колони се вливат в Есот. Как ще ги съчетаем, това вече зависи от нас. И да видим какво говори по въпроса Штайнер на 14 ноември 1909 година. Йосиф има сънища, той притежава древния дар на ясно виждането. Ясно виждането е в Йосиф. Братята му го отблъскват. Показано е как той е наказан от цялата тази мисия. Йосиф е отхвърлен. Той бяга в Египет, за да осъществи именно там връзката, която сега е била необходима. Връзката с другото крило,
цялото ни културно развитие с египетската култура. Това, което е представлявало общия характер на тази мисия, Йосиф го е съединил в себе си с остатъците на древното ясно виждане. Той предизвикал пълен обрат в Египет, посредством това, че коригирал нисходящата египетска култура в духа на своя ясновидски дар. Той поставил своя дар в услуга на външните институции. Такива са основите на културната мисия на Йосиф в Египет. Защо той съчетава силите на Хот с силите на Есот? Еми, мисълта им е там. И сега виждаме забележителен спектакъл. Виждаме как тези, които са били мисионери на външното мислене в Хот, съгласно мярката и числото, вече не по предишния път, а чрез Йосиф, търсят те именно външната връзка, търсят в отражението на Египет това, което не могат да произведат от самите себе си. Сега те се отправят натам, братята му, нали, отиват там, и приемат това, потомците на Аврам, приемат в Египет това, от което се нуждаят. От тук това може да достигне до тях. След това се заминават. Това, което сега е необходимо за по-нататъчната организация на тази мисия, доколкото не могат да го произведат отвътре, им се дава от египетското посвещение отвън. Моисей привнася това отвън, свързвайки египетската култура с тази особена мисия на Авраам. А всъщност иска да каже, че старото ясновидство, което са... Значи, старото ясновидство, нали, то трябва да остане към Атлантида, не трябва да се пренася към петата коренна раса. Но Йосиф го притежава, но той съчетава в себе си това старо ясновидство с материалното мислене на Хот, като същевременно го връзва с египетските мистерии, за да може, като дойде вече Христос, да нам могат да направят връзка с Тиферет. Той има един мюзикъл Йосиф и неговата пъстра дреха, много забавен, много музикален, комичен, много хубав мюзикъл. Да. Точно по този сюжет библейски. Да, ето е тук шарената му дреха. Така. И сега все пак да се върнем към Гарет Найт, към нашия автор. Освен всичко до тук разказано за Есот, в Есот съществува и тройния аспект на луната, и тройния аспект на жената. Девица, съпруга и старица. Тези форми са представени в древногръцкия пантеон от Артемида, Селена и Хеката и ги представят като една обща богиня. Въпреки, че и други богини притежават някои от тези аспекти, например Атина Палада, може да се квалифицира като девица на Луната в своите обаче нисши аспекти. Защото във висшия си аспект тя къде беше? Помните? Хохма. Така, препоръките в някои стари гримуари по магия за наличие на млада девица или на вещица, която да асистира на магиосника, вероятно първоначално са били тайни препоръки към даден лунен символизъм и силите, които стоят зад него. От тук може да се разбере, че човек се нуждае от проверен магичен метод за мисловна дейност, преди да се вземе с каквато и да е окултна материя, тъй като истинската интерпретация на по-голямата част от магическото знание зависи много повече от аналогията, алегорията и символизма, отколкото от искрената логика на Хот. За нещастие, Гарет Найт го говори това, на практика това се изразява във факта, че човекът с научно мислене и методи разглежда окултизма като напълно чуж на всякаква логика или рационално мислене. Този, който е в Хот. В действителност обаче,
Окултизма е абсолютно точна наука. Трябва да бъде в противен случай практикуващия много скоро, ще се окаже в затруднено положение, а обучението на всеки адепт е толкова тежко и продължително, колкото е обучението на всеки аспирант, по която и да е точна наука. Трябва да се надяваме, че в бъдеще двата метода на мисловна дейност и изследване ще се обединят, както до някъде го правят в областта на съвременната психиатрия и нарастващия интерес към символизма и мита. И да се върнем пак преди 100 години, да завършим с думите на учителя. Чий е този образ? Днес аз поздравявам ония, които ще минат през свещения огън на любовта. Защото за да възкръснем, трябва да минем през него. Като влязат и излязат, аз ще им кажа, както Христос каза на Петра. И ти, като се обърнеш към Бога, утвърди твоите братя, обърни и тях. Чий е този образ? Той е свещеният образ на нашия баща, който ни е дал вечния живот. Той е свещеният образ на великата и безгранична любов. Той е свещеният образ на великата и безгранична мъдрост. Той е свещеният образ на великата, неизказана истина, която озарява целия живот, която радва не само земята, но и цялото небе, която радва сърцата на всички ангели. Това е образа на новото възкресение. Да се стремим към този образ. Смелост и решителност. Запита Христос, чий е този образ? Образът на този свят прохожда. Образа на Бога влиза в света. Сега аз поздравявам тези 4444 души. И учителя казва, направете следния опит. Дълбочете се в себе си и кажете. Нека всички да си го кажа. Господи, готов съм още сега да изпълня Твоята воля, която движи всичко живо в света. Аз съм намерил благодат пред Тебе. Нека да почувствам радостта Ти в името на Твоята любов, мъдрост и истина. Ами, това ви бях приготвила за днеска. Ако има някакви въпроси... Забелязвате ли Гал Сасон какво има на врата си постоянно? Да, това е българската розета. Звездата на маговете, ами, да. Поначало Гал Сасон си казва, че има българска жилка в рода си. Той не го сваля това нещо. Да. България, като не беше с ние. Ами, ако искате сега да си починем, че после начака беседата на Христо. Да, заключителната. Там е. Беше там в началото на сезона. Отишла.